Какво е това? Здравейте! Аз съм Алексис, моден асистент. Тук съм, за да ви помогна да намерите перфектната визия. И как ще я намериш, като аз самата не знам какво искам? Имам база данни. Според спомените ви, като малка сте обичали жълто. Жълтото е натам. Хайде с мен. Вече не съм на 5. Искам нещо черно. Данните казват друго. Натам. Имаме ли перфектната визия? Не, това жълто е ужасно. Нали че казах, че искам нещо черно? О, не. Нямаме перфектната визия. Нови данни. Калибрирам. Това нещо работи ли изобщо? Глупав робот, че имам сама да се намеря. Глупав робот ли ме нарече? Ето това вече бих го носила. Тази визия не е одобрена. Не ме интересува, ще я пробвам. Не. Дай ни я! Не. Прекратявам консултация. Това нещо няма ли авариен бутон? Ето го. Ето за това не трябва да се доверяваме на роботи. Глупав човек! Дай ми роклята!